Близо 6000 химични и микробиологични изследвания за качеството на питейната вода са извършили през миналата година от регионалната здравна инспекция в Разград. В над 98% от случаите качеството отговаря на нормативните изисквания Сочи анализа. Централното водоснабдяване на 103 населени места от област Разград става от 111 подземни водоисточника. Обособените зони на водоснабдяване са 48, а пробонабирането за контрола на питейно-битовите води в населените места се извършва от 208 пункта. От водопроводната мрежа на контролираните подръжав здравен контрол, 6 ведомствени водоснабдявания за питейно-битови цели са извършени 416 изследвания, от които 351 по химични показатели. Нестандартните изследвания са 8 за нитрати в гранични стойности. На контролираните 17 местни водоисточника са направени общо 832 изследвания. За чешмите, чието води не отговарят на изискванията, са връчени предписания на съответните собственици за обозначаване като негодни за пиене. Сурова вода е взета от 6 пункта, като са извършени 12 микробиологични изследвания. Няма случаи с доказана причинна връзка между инфекциозни заболявания и влушени качества на питейна вода.